Знаейки как да се ориентирате в непозната територия е от огромно значение. Но ако ви се случи да се изгубите и е необходимо да напуснете района, насочете спасителните екипи по посоката ви на движение, оставайки знаци ясно видими от небето. Ако искате да следвате точно определена посока на движение, изберете си обект, който е в една линия с посоката ви, дръжте компаса с посоката на движение, сочещ към обекта, след това изравнете магнитната и ориентировъчната стрелка. Като стигнете до обекта, повторете процеса. За да измерите разстоянието, просто си бройте крачките. Например, правите 20, но стигате до препятствие, затова се завъртате на 90 градуса. Бройте крачките, докато не го заобиколите. След това се завъртате пак на 90 градуса и вървете, докато не го подминете. Отново 90 градуса и същия брой крачки, докато не се върнете на първоначалния си курс. После продължете да броите от 20 нататък. Ако нямате компас и искате да се ориентирате за посоките, насочете часовата стрелка към Слънцето. Представете си линия, разделяща наполовина разстоянието между часовата стрелка и 12 часа, която ще сочи приблизително юг, ако се намирате в северното полукълбо. Дори когато е облачно, можете да използвате естествен метод за навигация – мравуняк, защото по-голямата му страна обикновено е разположена на юг-югоизток за по-дълго изложение на Слънце. За да разберете колко време има до залез, протегнете ръка срещу Слънцето, поставете я точно под него с изпънати паралелни пръсти. Пребройте колко пръста има между Слънцето и хоризонта. Всеки пръст показва около 15 минути. Открийте съзвездието Голямата мечка. Проследете двете звезди, оформящи крайната страна на черпака и 5 пъти тяхното разстояние и ще откриете Северната звезда, която седи на половина от разстоянието между Голямата мечка и Касиопея. Ако видите самолет, трябва да действате мигновенно. Отсечете няколко клона с зеленина по тях и съберете сухи дърва. Отидете до открито място, ясно видимо от небето, и запалете сигнален огън, поставяйки зеленина върху него, за да се образува гъст пушек. Вземете 2 клона, започнете да ги размахвате и се надявайте на най-доброто.